Една единствена лисица отвори огромна работа на районната ветеринарно-медицинска служба в София. 400 домашни и улични кучета и 105 котки в квартал Владая бяха вакцинирани срещу бяс. Както в календар първи ви съобщихме, в района има опасност от разпространението на заразата. Бясна лисица нападна в края на миналата седмица домашно куче в двора на къща във Владая. Христо Калоферов и Десислав Митов продължават темата. Бясът е заразно, смъртоносно заболяване. Предава се чрез слюнката и кръвта на заразения. Кучето, което лисицата ухапа, беше убито и изгорено. Не се знае обаче дали и други животни не са имали контакт с носителя на заразата. Лекари от ветеринарно-медицинската служба обикалят от къща на къща и вакцинират животните на притеснените хора от квартал Владая. Служители от общинската фирма Екоравновесие пък прибрали безстопанствените животни рано тази сутрин. Хората от квартала са разтревожени. Някои от тях са взели ваксина и за себе си. Ние сме на 4 км от София, реално, която е пълна с бездомни кучета. И едно да попадне в София ще стане епидемия. Притесняваме се, то е опасно. Наблюдавате ли го всеки ден, дали няма някакви симптоми? Еми, наблюдаваме го, то, дали го храна. Няма. Даже сутринта си заведох котката отново на лекар. Защото не знаех колко е трайността на противобясната ваксина. Искам да обърна внимание на хората от квартал Владая специално, да бъдат по-осторожни при евентуална среща с някакви хищни месоядни животни, труда на лисици най-вече, тъй като те са приносителя на това заболяване. Ако се сблъскате с подобно животно или домашният ви любимец се държи неадекватно, не пие вода и получава гърчове, сигнализирайте в регионалната ветеринарно-медицинска служба в София на телефони 832 3098 и 832 7124. Утре на среща при областния управител на София ще бъде разпоредено ловни дружинки да отстрелят контролирано опасните хищници в близост до населените места. Още общински теми. За пореден път строеж в София застрашава съседна съществуваща сграда от срутване. В случая читалище Възраждане в квартал Дървеница. Хората, които работят в него, се притесняват, защото изкопът е твърде близо до сградата, под която има подпочвени води. Според тях има реална опасност от срутване на читалището. Освен това, строителният ров не е обезопасен. Няма и обозначения, които да предупреждават за опасност. С още информация Марина Стоименова и Красимир Борисов. Сградата на читалище Възраждане е на повече от 50 години и не е в добро състояние. Хората се притесняват да не поддаде заради подпочвания.